Здравейте хора, това е новата поредица на Minecraft епизод 2 в YouTube. И сега тук къщата, дето я продължихме. Ето я. Ето така. Сега да намерим малко овце трябва. Чакайте, сега ще изляза. Ето излизам. За овце малко трябва. Те бяха ето една овца. Да, сега ще побием малко за такова. Аз искам да ви кажа за канала само. Пише се Краси Димова, защото сбърках канала и без да искам да го направих на Краси Димова. Така на майка ми името. Ама ще снимам на моя си канал. Ще се направя друг канал, защото го сбърках този. И така. И сега имаме едно вълна. Брах ти ме много скромно, бе. Някакви циганите идват. Така. Къде е къща, бе? Ето я. Чего сега? И така. Това дето ви казах, това е новата поредица. Чакай да не се отдалечаваме от къщата. Много. Тук в джунглата има дини, между другото. Дини, ама не знам къде да търся. Тя е доста даже сигурно тук. Овца! Къде изчезна, ма? Ето я. Овца ли? Chicken little. Малей! Гледайте само. Това е... Хванахме от отото направо. Някой ще казва, че сме читнали, защото много бързо се развиваме ние. Ама ние няма да читваме. За кой ме да читвам? Ето така. Сега да тръгваме към къщата. Само да не съм се загубил някъде. Защото не знам. Не знам изобщо. Тук съм се загубил. Дано да не съм. Диня. И то две. Мале, загубих се. Кажи ми нещо от това. Няма нищо, ще намерим се малко. Така се ще намерим. Така. Дай. Ето така. Така са. Тръгвам да се намеря къщата. Да се къде. Така. Тук някъде не беше ли? Стига, бе. Къде си, бе? Сгубихме за. Къде? Къде е тази къща? Тук. Така. И така, сега ще намеря, защото знам на къде тръгна. Да, и тук на къде трябва да е. Ами да намерим.
Още не. И да, намерихме я. Намерих. Чекам малко дърво да си взема за легло. Една врата да се направи, да се прибирам да спя. Защото ще ме избият из родите. А то още ето, ама нищо. Ето така. Така. Не. Майко. Къде беше вратата? Аха. Ето. Нищо не... Ес, легнах си. На време. Чакай. Стана. Стана вече такова. Сутрин. Тук гости така да е. Нема. И така. Хубаво хора, това бе за този епизод. Дано да ви е харесало. Чао от нас, коментирайте, оценявайте и чао. Чао.